Отново в Стокхолм, днес ви повеждам на артистично и бюджетно приключение по улиците на града, за среща с някои от емблематичните и интригуващи скулптури и паметници, които придават на Стокхолм артистичен и творчески характер. Нека се потопим в изкуството и историите, които ще ни разкажат. Започваме нашата обиколка от сърцето на града – Гамластан. Една от най-емблематичните скулптури в Стокхолм е Свети Георги, който побеждава змея. Оригиналът се намира в църквата Сторкиркан, където е поставена през 1489 година и е дело на немския художник Бернт Нотке. Поръчана е от Стен Стуре Стари, който побеждава датчаните, водени от Кристиан I в битката при Брункенберг на 10 октомври 1471 година. Свети Георги символизира добротата и смелостта на Швеция, а принцесата – нападнатия град Стокхолм и шведската нация. Твърди се, че образът на Свети Георги олицетворява самия Стен Стуре. Бронята на коня е украсена с три листа от водна лилия, които са част от герба на неговото семейство. Друг ездач, който може да срещнете в Гамластан, е момче, качващо се на кон. Дело на шведския скулптор Ивар Джонсън, създадена през 1956 година. Простотата и невинността, излъчвани от момчето, носят енергията на младост и свобода. Работата на Джонсън добавя нотка на съвременно звучене към средновековните улици и е неразделна част от изкуството на Стокхолм. Голсторият или Гъшият площад е очарователно място, разположено в Гамластан. Създаден е през 1730 година, когато Йохан Еберхард Карлберг, градски инженер, предложил да се обособят пространства за превозни средства, теглени от коне, за да се улесни борбата с пожарите в целия град. Една от забележителните особености на площада е бронзовата скулптура «Тежка категория», създадена от скулптура Свен Лунквист през 1967 година. Тази еднометрова скулптура изобразява двама боксьори, заобиколени от публика, добавяйки артистичен штрих към района. През Сторкиркан, където се намира оригиналът на Свети Георги, се издига статуята на Олаус Петри, една от най-важните исторически фигури на Швеция. Олаус Петри е учен, свещеник и реформатор, който заедно с крал Густав Васа играе важна роля в прехода на Швеция от католицизма към протестантството през 16 век. Петри участва в осъществяването на един от първите преводи на Библията на шведски език. Напускаме Гамластан и се отправяме към съвременната част на града. Тук неочаквано ще се озовем пред бездомната лисица, удивителна бронзова статуя от шведската художничка Лаура Форд. Бездомната лисица цели да насочи вниманието към проблемите на бездомността и социалното неравенство. Лаура Форд използва образа на животно, свързано с градското оцеляване и адаптивност. Достигаме до парка Берцели, недалеч от Кралския драматичен театър. Тук няма как да не забележите паметника на Джон Ериксон, шведско-американски изобретател и инженер. Джон Ериксон е най-известен с проектирането на USS Monitor, брониран военен кораб, използван по време на гражданската война в САЩ. Паметникът отбелязва значителния принос на Ериксон към военноморското инженерство и технологията за парно задвижване. Дело е на скулптура Джон Бьоренсон и е поставен през 1895 година. Едно от най-спорните, но определено интересни произведения на модерното изкуство в центъра на Стокхолм е кристалният вертикален акцент.
който е 37,5 метров стъклен обелиск, стоящ на Сергел Сторг в квартал Нормаун. Създаден е от Едвин Йорстрём през 1974 година. Изработен е от стъкло и стомана, осветен отвътре, създавайки интересен визуален ефект. Често наричан стъкленият обелиск, той се е превърнал в емблематична част от градския пейзаж на Стокхолм. Ако решите да посетите сградата на кметството на Стокхолм, може да видите две очарователни малки статуи на момчето с рибата, стоящо на стълбище в двора, и Бакус, който язди лъв извън стените на сградата. Напускаме централната част на града и се отправяме към два от островите на архипелага. Островът Скепсхолмен. През 16 век кралските особи идват тук за забавление и почивка. Един век по-късно островите стават военноморска база. От 1969 година повечето сгради са превърнати в обществени атракции като музеи, театри, ресторанти и училища. Тук се провежда и Стокхолмския джаз фест в края на август. Градината с модерни скулптури на острова е дело на известния японско-американски скулптор и ландшафтен архитект Исамо Ногучи. На Ногучи е възложено през 1972 година да създаде тази градина с скулптури на открито, като част от музея на модерното изкуство на Скепсхолмен. Островът Накастранд. Ангел над Накастранд е създаден от шведския скулптор Петер Линде.